Изнасяме евтин ток, а за вътрешния пазар остава скъп. Това признание направиха от енергийния холдинг. Защо свободния пазар се оказа манипулиран? В студиото сте Камен Колев от БСК и енергийния експерт Еленко Бошков. Добре дошли и на двама ви. Добре вечер. Дайте директно на въпроса. Защо, господин Колев, с вас започвам? Защото наистина звучи изключително, как да кажа, безумно този скок на цената на тока, имайки преди, че ние изнасяме ефтин. Защо българският бизнес трябва да работи с скъпия ток? Ма обяснете го така, че да го разберем и ние. Нали, държавата, всички ние сме платили за АЕЦ Козлодуй, за ефтиния ток. Защо той не се ползва от нашия бизнес, а го изнасяме? Обяснете ни го. Ами вижте, значи проблема е този, че зачестяват случаите, когато цената на ток на свободния пазар скача, и то драстично скача 2-3 пъти над средноевропейските. Сега някой би казал, това е в определени дни. Но въпросът е, че това стресира бизнеса и не само го стресира, прави непредвидима средата, но това влияе вече и върху дългосрочните договори. Да. Тоест, търговците, отчитайки тази променливост, волатилност на пазара, вече начисляват и така по-висока цена. Даже има случаи на наши членове, които вече и от тях се иска да предоговарят наскоро вече сключени договори, именно поради, да кажем, тази флуктуация на 3 юли, която се случи, която цената стигна над 200 лева или средно 195 лева. Така че това е основният проблем. Ние направихме някои промени в законодателството, изкарахме вейтата. Това беше добре от гледна точка на световната практика с цел осигуряване на ликвидност, но това не доведе до понижаване на цените. И въпросът е защо? Къде е ефтиният ток? И действително прави се тези, които казват, че износът действително е по-субсидиран от всички. Но това са съгласно европейските директиви. Ние нямаме право, падна цената за износ, таксата върху износа. Но пък тук може да се помисли за други механизми, така че износа да не е да отговаря на цената, която имат и българските потребители, така че действително да не го субсидираме. Да. Иначе да, износа расте драстично. Действително това е по-евтин ток. Това е за сметка на ликвидността и слабото предлагане или по-скоро задържане на предлагане на свободния пазар. Което умишлено ли се прави? Това е въпрос вече на прилагане на тъй наречените правила REMIT, т.е. които трябва да ги приложим. Това е регламента за прозрачност на борсата, което ние сме длъжни да приложим. И тук става въпрос за намиране на случаи, когато се манипулира пазара, когато се търгува с вътрешна информация, когато се прилагат практики на злоупотреба чрез такова задържане или последващо извличане на печалби, което нещо трябва да се разследва от КЗК и съответно ДКЕВР. И защо чак вчера министър на енергетиката заяви, че КЗК и КЕВР трябва да започнат проверка? Това не е проблем от вчера. Последните няколко месеца си говорим за това, че бизнесът работи с изключително скъп ток. Вижте, нескопосените действия на министър Петкова и на КЕВР в лицето на неговия председател датират от много по-отдавна. Аз искам само малко да допълня резюмето, което направи колегата по отношение на това, защо е по-евтина енергията, която се изнася. Нека почнем. Има от 10 години нещата в България са последния начин, ако не и от повече. Около 12-13 милиона мегават часа за регулиран пазар. Така. Около 3-4 за така наречените технологични разходи. Още толкова, т.е. вече 17, за да попълниме вътрешния пазар, т.е. вътрешното потребление. Т.е. станаха 33 и около 9-10 за износ. Сега, милиона мегават часа. Говорим ли милиарди киловат часа до тук? От тук какво следва? Договорите за износ се сключват основно като двустранни. Използват се, как да кажа, особености на платформите или се използваха при платформата, примерно за дългосрочни двустранни договори, continuous trading, която дава възможност за договаряне, манипулиране. И така, миналата година, например, на 17 август, ако си спомняте, бяха продадени едно голямо количество енергия за едни много малки стотинки и се получи така, че на 17 август, за 17 секунди, се спечелиха от едни фирми 17 милиона лева. Точно за 17 секунди. Този прецедент продължава.
Защото пазар е свободен, нали? Това беше битката. Той трябваше да се освободи. И сега тази енергия, която да стане е ефтина енергия от атомната централа, примерно в случая беше тогава, така? Отива за експорт, за износ. Ама защо? Нали, това се опитвам да разбера, господин. Е, как защо? Нали видиш, защото се получава манипулация на пазара. След това. Ама след това се получава, защо някой не го спре, нали? Така или иначе е ефтиният. Ами защо? Е редно да останем за българското производство. Не си гледат работата. Защото КЕВР не си гледа работата. Ремит. И този регламент за какво интегритет и прозрачност. Какво се случва с скъпи американски ток, обаче, ми кажете? Той къде отива? Той отива ли също за износ? Скъпия той в някакъв микс ли американски влиза? Американски тон, или... той влиза основно, за да се изкупи целия, в регулирания микс, като разликата между пазарната цена на тази енергия и цената, която е по дългосрочните договори, се плаща от задължения към обществото, от всички нас и от бизнеса включително. Така. И бизнеса за това страда, защото за него остава и в дългосрочните договори, и в, за да си допълни договорите към, за собствено потребление, да си изпълни поръчките, той трябва да купува ден напред. На ден напред тази платформа, там няма много енергия. Там остават 300 мегавата, които са длъжни да ги продават, задължени. И тези добре. Изкачва цената. И когато се намеси един друг играч, който има много големи мощности и който не знам колегите от бизнеса, защо не го нарича със собственото му име, който манипулира пазара също. Господин Ковачки има да, предвид. Така? Господин Ковачки има предвид, заедно с безбройните му топлофикационни дружества, ТЕЦ Бобов Дол и ТЕЦ Русе, и с топлофикация София, която използва. В собствена да угода. Както се казва, има служби, които трябва да разследват. И дали наистина разбира се, така. Това е работа. Въпросът е на къде остана смисъла на свободния пазар? Нали всички искахте точно това да е свободен, да се договаряте на него, както че да, тогава цените много ще паднат, защото не е ефтино и всички ще се самият факт, че сделките стават на борсата, съвсем не означава, че те ще бъдат прозрачни, обективни и действително пазарни. Господин Колев, но сега го разбрахте. Ние, предишните години бизнеса настояваше за този свободен пазар и за сделки на борсата. Да, така е. Ние не поставяме под съмнение самата платформа, участието на хората там, на експертизата. Става въпрос за поведението на играчите на борсата. За това става въпрос. И нашите съмнения са, че това поведение води към манипулация на цените. Тоест, с други думи, искам да кажа, че договорите, които се сключват там, търговете, които се правят, независимо дали от страна на продавача или на купувача, се насочват към съответни контрагенти. Тоест, това е като на една обществена поръчка, да подготвите условията така, че да насочите изпълнението към една обществена поръчка. Това са нашите съмнения. Ние не можем да докажем това. Има си органи, но това са нашите съмнения, тъй като се изкупуват огромни количества, големи количества обеми, които се търгуват след това на ниска цена, след това това води до повишаване на цената на борсата или на натиск за повишаване на цената. Това не беше ли предвидимо обаче, господин Божков? Не беше ли предвидимо, че вижте, така ще се случи? Разбира се, едно от платформата, борсата работи. Има няколко причини. Една основна причина е изкривяването на пазара. Голямото изкривяване на пазара от задължение от това задължение към обществото, което е тази такса или задължение към обществото, която се налага заради дългосрочните договори на американските централи, които уж всяка година трябва да бъдат прекратени. Имаше декларации, ами спомняте си, имаше декларации от министъра на финансите, от председателя на комисията в Народното събрание, Валентин Ников, че едва ли не след малко ще... Имаше и питане до Европейски парламент, той отговор го чакаме години на ред. Аз не разбрах, той дойде ли, аз съм подал жалбата срещу тези дългосрочни договори още 2014 година. 5 години чакаме и нищо не се прави. Чакаме, да. Така. Бизнес също е подал възражение. Другото, което е, както ви казах, самите... Не може независимата енергийна борса сама да определя правилата си, сама да по някакъв начин да крие информация, която в другите борси, това може да се види много ясно, информация... В другите страни имате предвид. Да, другите борси, включително съседните, се знае кой купува. Тук анонимността е много голяма, неизвестно защо. Какво е обяснението на министерството? И на трето място, преди малко казах, нескопосаните действия и съвети на министър Петкова. Сега ще обясня защо считам.
Тя казва следното. Нека, казва, бизнеса да сключва дългосрочни и двустранни договори. Това ще ги облекчи, те ще така няма да си дигат цена. Това не е верно. Защото проверете, че от една година вече договорите дългосрочните се сключват по една такава формула. Ден напред, плюс еди колко си. Така ли е, господин? Да, защото те няма въпрос. Тогава кой е забудил министъра? Тук става въпрос за следното. Борсата е добре, дава сигурност така за прозрачност, но става въпрос, че нямаме този баланс на предлагане на количества на двете платформи, ден напред и на дългосрочните. Така че когато цената на ден напред се вдигне, макар и епизодично, това изтласква и другата цена нагоре. Въпреки, че е дългосрочна. Е, каква е логиката? Хем сключваш днес на едни условия, Въпросът е, че такива пикове налагат да гарантирате рисковете от страна на търговеца, той, който продава, да гарантирате рисковете в един дългосрочен период и естествено вие да искате по-висока цена. На практика, вие ми казвате, че няма никаква разлика от това, дали ще се купува ден напред или ще се сключва дългосрочен договор, защото се повлиява едното от другото. Точно така. Те си влияят взаимно. И тук става въпрос за едно балансиране на количествата, които се предлагат на двата сегмента, така че това взаимно влияние да се избегне. Тоест ние на хартия имаме две възможности, на практика тя е само точно една. Точно така, да. Те са взаимно свързани и затова си влияят. Кой обаче тогава дава подобни съвети на министъра и защо тя се заблуждава тогава, ако това, което казвате всъщност, това, което казва бизнеса, е така? А не би трябвало, защото тя е финансист и поне тези търговски оборот и правила, борсови правила би трябвало да са ясни. Ами, нямам обяснение защо се налага. Явно екипа около нея не е достатъчно компетентен, за да се справи. А освен това, тук трябва задължително да се говори за нежеланието на Иван Иванов и КЕВР да прилагат ремит. Ремит съществува от 2014 година и не се прилага от тогава. Сега топката е в тях, така че със сигурност трябва да излязат с решение какво да се направи. Отдавна от тях. Какво очаквате да се случи? От вчера официално казва министъра на енергетиката, че казва. Не очаквам да се случи нещо сериозно. И че цените ще продължават да растат. Казвам, че няма да се случи нищо сериозно, докато Иван Иванов е председател на тази комисия. Не вярвам да се приложи ремите и да има резултат. Може да почне да се прилага по някакъв начин, но да видим резултат от това прилагане. Добре. Другата страна на ремит, този регламент за прозрачност и интегритет, това е да се осигури пълна публичност на сделките, които се извършват. И то от страна на местния регулатор и Асоциацията на европейските регулатори. Да. То пък е свързано с правила, с система от санкции, които следва да се налагат. Тези санкции трябва вече да се налагат на базата на открити нарушения. Сега, от това изслушване вчера в парламента стана ясно, че има около 14, 15 или 16 сигнала, които започват да се разработват от ДКЕВР, от КЗК. Това са органите, които са оправомощени. Тоест, очакваме скоро санкции. Това казвате. Значи ще се задейства санкции, процедурата. Ще има, виждате, въпрос е по-скоро да стане това, тъй като тук сроковете са до 2-3-4 години, което си обезсмисля цялата процедура. Вижте, атмосферата на тайнственост, която създава Иванов около... Вижте изявленията му вчера пред Комисията по енергетика, нали? Как да той ще пази така, тайна да. И така нататък. Говоря за това, че нищо сериозно не може да се очаква. Надявам се да не сте прави обаче и да ви опровъргаят все пак. Крайна сметка. Гаранцията все пак за туширане на тази волатилност, тези колебания на пазара е либерализацията, интеграцията, обединението. Това решава всички останали проблеми. Благодаря ви и на двамата за този разговор. Сега следват новините. Хубава вечер.